Baby je mir fati, braće, na pete vra gole. Zdravej! Doko sva i me! Ćao! Zdrasti! A od pana Eliriku! Jalo to mi tjalo, ačo, Meriko! Pana Eliriku! Kva prajte, mojte, najgubavi momički! Muči! Muči tam, muči te, jaz ću govoram! Muči te, koga to govoram! Вие ще пите хора. Тъпите хора само това знат да го правят, друго нищо. Да ми ядеш, газа да ми ядеш, костата. Добре, брат, добре, може ли да не говориш такви работи? Искам да си говорим хубаво, брат. Айде, го да ми ядеш потните тъжаци, да ми ядеш. Всичко, айде, всичко, да всичко, брат, да ти дам и хуйла ти го изедам и всичко да ти ядам. Всичко, всичко, брат, да ти изедам. Всичко, което искаш, да ти го изедам. Добре. Яш, Бугук, яш! Така, брат, браво, така, само така, браво. Така е, брат, соблечи се го, брат, извади го, изкарай го. Изкарай да го да увидам. Яш, яш, яш. А, така, брат, така, така, браво, брато мой, така е, така е. То. Имаш в сперти, имаш Бугук. Така е, брат, долината, така е, брат, долината на циганите. Долината на циганите, брат. Долината на ромите, брат, така е, долината на ромите. Той иска, дай иска да еде, македонски хуй, дай му. Не, брат, мерси, не я познавам аз момичката да му дам македонски хуй. Трябва първо да си я опознам, дали ме кефи, дали не ме кефи, ама ти не знам какво му е на той момиче, по какви апчета е, по какви хапчина е, какво взема. Да гледам се, ако те видя тебе навън, брат, направо се обичам гола. Браво, брат, така е, еби ме в газа, начукай ми го. Аз не искам да те бъдеш, аз искам да ти нижа да се върхи. Ако, брат, всичко ми направи, всичко. Абе, ако искаш, брат, и майка ми еби, и всичко еби, брат. Което искаш еби, брат, дозволявам ти, няма проблем. Аз майка ти не искам. Аз искам ти да ме ебеш мене. Не, брат, не, не, не искам, жал ми е, ще ти го пукна гъза. Направо ще ти го ощета гъза. Аз ще ми дам вазелин, спокойно. Ама няма тема. Ама не се знае какво говориме. Не знаеме какво говориме, нищо не се чуваме, не се разбериваме. Какво говориме, за какво говориме? Не се разбираме. Не се разбираме, всички говорите нещо, псувате ме, правите, какво казвате, не знам. Ама аз не те псувам, как не те псувам? Защо не те псувам? Кажи, аз ти казвам просто неща, които казах. Абе брат, ти какво искаш? Ти какво искаш, говори си, брат, на мен не ми пука и аз няма да ти връщам с такива думи. Ти показваш колко си тъп тука, разбираш? Айде, брат! Спокойно, брат, уживай, няма проблем. Кой, какви искаш думи, говори, аз няма да ти върнам, брат. Това показваш, че си много тъп. Ти на вода ли си? Аз съм на вода, вие на алкохол. На здраве! Ние сме на водка. На водка, така е. Е, на здраве! Много губа, много губа, браво, брат, така е, само продължавай. Браво, брато, продължавай напред. Как с тебе, откъде с тебе, на колко години с тебе? От България сме, а ти? Абе, познавате ме вие откъде съм, в кой град живеете? Да не ни качиш после ня сега. Да, сега ще те качам тебе, защото си много хубава, всички да те видят. На колко си има пирсинг в язика? На 18. Абе, айде, бегай, мършо, ти си пияна, ти не знаеш къде си. Аз говорам с тебе, ти после след